Сега Краси Боев ще ни срещне с полицай, който е натоварен с нелеката задача да следи за реда в ромската махала на Сливен. Само че в свободното му време го чака още по-голямо предизвикателство, което често е опасно за здравето. Вижте тази разходка в гетото със служителя на реда, който в същото време е и европейски шампион по кикбокс. Драго, здрасти! Здрасти! Доста гадно място. Доста гадно работно място. Въпрос на гледна точка. Това си ми работното място около 6-7 години. Това тук си е моят район след ЖП гарата на там. Да, тук е границата. Тук е границата, да. По-опасно ли отколкото в лъскавата част на града? Ами не, да ти кажа така, разпознаваем съм, малък град сме. Да. И като те видят, всичко приключва. Ами, не, да. Имат уважение, имат респект, както смеят да твърда към мене. Представям ви Драгомир Петров, който е полицай, както се вижда. Къде действаш, си? Действаш полицай в районно управление Сливен, в участък Надежда. Надежда. Да. Това е ромската махала. Това е, да, ромската махала на град Сливен. И в същото време, Драго, ти си европейски шампион. По? Действаш европейски шампион по кикбокс. Драго, понеже сме тук, да поговорим първо за полицейската ти работа, ти предлагам аз. Да. Какво се изразява тя? Ти не охраняваш влаковете, нали? Не. Полицейската ми работа е патрулно-постова дейност, опазване на обществения ред. Какво се случва тук? Какви са сигналите? Тук масово сигналите са лятно време, свързани с висока музика. Как успявате да го предотвратите това? Това не е само тук в Сливен, това е навсякъде в България. Да. Какво се случва? Екипа тук, който работим, вече сме повечето колеги са от 15-16 години. Аз съм, пак казвам, 6-7 години тук и смея да твърда, че не познават тук хората. Видят ли патрулния автомобил превантивно, да, и се спира музиката. Познават ли те като шампиона? Еми, повечето ме познават. Тук града ни е пак малък и не само града, и извън града. Вече съм разпознаваем, но това пак е нож с две острията като цяло. Що? Еми, някой път някой иска да се докаже спрямо мен, разбираш ли? Да. Някой иска да се пробва с европейски шампион. Да, вече като си попинал малко повече, така като е дошъл малко повече градуса и видиш, сега пак казвам, аз не съм някакъв много такова телосложение, 70 кг и някой почва да добива самочувствие, че може по някакъв начин да надели над мене. И като тръгне да се доказва, какво става? Аз ги оправям нещата много с думи, разбираш ли. Като цяло аз съм и психически съм много, много устойчив. Не мисля, че специално в работа, извън работа, такива някакви улични схватки или тем подобни неща. Аз сижа на мястото и знам какво да кажа, когато трябва. Бях много малко, когато почина баща ми. Той беше също полицай и той ме е възпитал по този начин. Мъжът трябва да има излъчването, да знае как да подходи, за да спечели уважението на отсрещата страна. Защото е най-лесно. Пак аз съм натрениран, аз съм подготвен, най-лесно е да упражнявам сила върху някой. Обаче, когато му кажеш, когато вдигнеш вътре в него с думи, е много по-различно, разбираш. Как те научи баща ти? Какъв е урок? С действията си. 17 години, нали, откакто е починал, има хора, които още го помнят, с нещата, които е правил. И това ме мотивирало да следвам неговия начин на работа, неговия начин на подход, спазването на думата, наистина, когато кажеш нещо да си твърд. Това е хубаво, което го казваш, Драго, в момента, в който се случиха тези инциденти в софийските молове. Млади момчета, които проявяват агресия към мъже, дори към момичета, към жени. Как се действа в такъв случай, в който виждаш тълпа от момчета, непълнолетни, които бият мъже, жени? Какво трябва да направиш? Да се сбие с тях, те са непълнолетни,
или да ги респектираш? Какво трябва да се направи? Цивилна ситуация спрямо ако съм аз, бих взел отношение първо с респектиращи думи, естествено. Поръват ли спрямо агресия вида дарения човек или спрямо мене, естествено самоотбрана. Не може деца на тази възраст да проявяват злоба, разбираш ли, това е агресия. Не знам от коя породина на тия години това нещо. Да искаш да нараниш някой, да искаш да... Защо не дори да можеш да убиеш някой, разбираш? Не мога да се обясня от къде да планиш. Най-вероятно от семейство, компания. Как да ги възпитаваме тези деца? Дай един съвет на родителите. Ти е родител ли си? Аз съм родител, да. Детенцето ми е вече на 4 месеца. Аз сега не мога да кажа на кой ручок се възпитава децата. Най-редно и според мен е да следат образованието и спорта, да върват двете неща ръка за ръка, дисциплина и да отделят повече време на семейството. Защото всеки сега гледа колко е напредното ежедневие, всеки гледа на една работа, на втора работа, финанси. Според мен трябва да се наблегне повече на семейството, защото се изтърва тая нишка и се случат и такива неща. Защо се хвана точно на тази работа? Заради бащата или? Еми да, имах мотивация ми беше от него. Доста години вече я работя, не ми е в някаква тежест. Успявам да съчетавам и с по-късно, че говоря с другата ми професия. Не се оплакваш? Защо не се оплакваш? Заплати, дрехи, гориво за колите? Ако нещо не ми хареса, трябва да направя нещо сутринта да стана аз и да го премина аз, а не да чакам някой да го промени. Ако аз не си промена начин на живот, ако не си промена начин на мислене, няма как да се случат нещата. И да се оплаквам, нито ти можеш да помогнеш на мен, нито аз на тебе. Сам човек може да помогне на себе си. Чакай се. Дай. Ето. Тука. Оп, опа. Леко. Леко. Така. Можеш ли да дигнеш над... Ами, зависи от тази страна на ринга си. Сега, като полицайите видях, да. Нали, добре. Виждам, че и като кикбоксър добре, нали? Мислятам, че се справям добре, да. Този шаблонен въпрос, уникално шаблонен. Къде е по-трудно? Тук ми е по-приятно, като чувствам по-такава свои води. Къде повече боли? Еми, определено тук повече си боли. Нали? Тук е физически контакт, повече си боли, по-наболява, да. Колко пъти е чупен? 3-4 пъти е чупен. 3-4 пъти си чупен. Да, не съм. В принцип е доста по-така добре изглеждам за това събъзико с съпругата ми, но смятам, че да. Тя, когато се запозна, беше ли чупен? Не, бях си вече в този си вид. В този вид бях. Колко травми имаш по тялото си? Ами спи да твърда, че късно почнах и съм доста така запазен. Имам добър физиотерапевт. Имам на коляното, носък съм чупил някакъв път, ребро съм пукал, да. А и челюст чупил съм, че не. Това означава, че си добре запазен, така ли? Добре, да, това задача да. Спорта, това е добре. Коляно, ребро да, и че... няколко пъти нос е добре. Да, добре. Да. Задача спорта е добре, щом продължавам, значи е добре. Драго, аз разбрах как си станал полицай покрай баща ти. А как стана кикбоксер? Почнах така чисто любителски. Компанията ми сега, където са ми сегашните треньори, Николай Нишев и Павел Ладжов, покрай тях почнах чисто любителски. Тогава бяха още състезатели, аз не. И пробвах едно състезание и опитът идва сяденето. Отначало натрупах така на аматьорски ринг доста така загуби. Понабихате? Еми сега дали съм понабили, къде по точки съм паднал. Да речем да, понабихаме. Мотивирах се повече. Мятам, че като една-две години това са моите цели, да вляза в най-големите вериги и да стана световен шампион. А защо трябва да си световен шампион? Какво ще ти даде това на теб? Искам да дам пример на моя син, че няма невъзнаграден труд и да покажа, че няма невъзможни неща. Има ли желание? Човек устойчив ли е? Има ли цел? Всяка сутрин става с това нещо, ляга с това нещо, рано или късно ще се случи. Знам примерно на кое място съм в момента, къде съм и че някой друг иска да ме изпревари, иска да ме победи. И аз знам, че трябва да съм целеустремен. Всяко едно нещо, малките неща правят големия спортист, нали? Детайлите, когато са изпипани. И чисто психически се чувствам по-добре, когато всичко ме е изпипани детайлно. Храна, спане, тренировки, чувствам се по-уверен. И наистина, когато дойде време за самия матч, излизам да се забавлявам. Тежък ден в работа, в патрулката, в махалата. После като се върнеш вкъщи, успяваш ли да оставиш цялото това напрежение? Затова съм ги разграничил доста нещата, което е наистина много трудно. На работа,
след работата в залата. В залата съвсем различно, в семейството разграничавам ги нещата. Немалко глупости минават през главата ми на ден да. Ай, ти си млад татко. Как я изживяваш тази роля? Как я играеш ролята на младия татко? Отначало имаше притеснение. Дали ще може да се справиш, дали ще може да му дадеш перфектното възпитание, дали ще можеш да го осигуриш по някакъв начин, защото трудни, нали, трудни времена са. Но когато се върна от залата или имам някакви болешки, когато го видя само и знам, че трябва да дам всичко от себе си, за да му дам добрия пример. И той в момента е най-голямата ми мотивация за 7 декември и за напред. Как живееш тук, Драго? 31 годишен полицай с малко дете, млада съпруга. Как живее едно такова семейство тук в Сливен? Изключително съм щастлив. Чувствам се заобграден от истински хора, от хора, които ме обичат. Цялото ми семейство е тук. Всичко, което съм мечтал по някакъв начин за нещата в живота ми се случва. Смея да твърдя, че съм щастлив човек. Тоест, ти всички мечти си изпълнил вече. Ти няма за какво да мечтаеш. Не точно така. Сега следващата ми цел е 7 декември, където ще защитавам европейската титла до 70 кг в град Варна, дворец на културата и спорта. Европейски шампион станах, сега трябва вече да утвърдя, че не съм случайно станал. Ще дам не 100-120%, защото имам допълнителна мотивация, ще дам всичко, абсолютно всичко от себе си до последната секунда.